Днес ще ви покажа колко лесно и бързо може да си направите лаврак в фурна, като лаврака ще бъде увит в фолио. За целта са ни необходими филе от лаврак, аз взех изчистено около 650 грама, лук, 2 скелетки чесън, чери домати, маслини и един лимон. Започвам с нарязването на лука, като целта е да се направят тънки кръгчета. Маслините трябва да се нарежат на малки парченца, като ако имате черни, може и черни. В случая аз ще използвам зелени. След като нарежа маслините на кръгчета, е време и малко да ги подребня. Малко по-късно ще разберете защо така го правя. И слагам ги в една купичка. Маслините са готови и е време да преминем към чесъна. Първо го смачкваме, а след това също го нарязваме на малки купченца. Колкото по-малки, толкова по-добре. Ако имате преса, може и с нея. Опа, домата тръгна. Слагам го вътре при маслините. Започвам да режа чери доматите, като тук имате два варианта, който предпочитате. Аз предпочитам да ги нарежа на дребно и да ги сложа към сместа. Ако желаете, може всеки чери домат да го разрежете така на по-едри парченца и да го наредите след това върху рибата. Тук е момента да ви напомня, ако все още не сте се абонирали за канала, може да го направите, като натиснете бутончето абониране и споделите видеото с ваши приятели. Остава само да настържа кората на един лимон. Кората също е готова и я добавям към останалата смес. Разбърквам всичко хубаво и го оставям на страна. Време е да преминем и към рибата. Подготвил съм едно парче алуминиево фолио. Слагам малко олио отдолу. И едно парче риба. На рибата отгоре слагам още малко олио. Малко сол. И черен пипер. След това нареждам от лука. Слагам от сместа, която приготвих по-рано. И предварително изцедих един лимон, около една супена лъжица лимонов сок. Фолиото се завива
внимателно да не изпадат продуктите. Парчетата ще ги наредя в тавичка, която след това ще сложа да се пече. 7-те парчета лаврак, които купих, вече са готови. Следващото е да ги сложа да се пекат в фурната, като предварително я загрях на 200 градуса. Необходими са им около 15 до 20 минути някъде. Дойде време и за моят любим момент, а именно да пробвам готовото ястие. В случая за моят лаврак аз избрах да си направя зелена салата, но ако обичате пържени картофи, не пропускайте да видите моето видео за това как може да направите пържени картофи в Air Fryer. А сега да видя как е станал. Много е вкусно. Много е крехко месото. Харесва ми и ви препоръчвам да си я направите. Не забравяйте да се абонирате за канала, да натиснете лайк бутона, да го споделите с приятели, сложете по един коментар отдолу и до следващия път.